Българина е най-добър във всичко. С каквото се захване, той е най-добрия и най-много разбира. Пресен случай от преди малко. Чатя си с някакъв доктор ли, не знам. Добър, много добър. Най-добрия. И ми казва: Стелко, да знаеш, чичането не е нормално за твоето тяло. Ей, пухто! А нормално ли е да приличаш на купчето на Рубик? На където и да се завърчиш, ръчната ти винаги да е най-съща. Нормално ли е като отидеш на пикник в парка и клашара да качи клип? Голямата стъпка беше забелязана в Южен парк. Ами, не е нормално. Сигурно 10 години слушаме едно и също шибано нещо. Селко капачките. Ставите! О, ставите! Ставите след 10 км стават на пепер. В 1000 видеа казвам едно и също нещо. Комфорта те убива. Това е. Мразя комфорта. Всъщност, част от мен го обича, друга част трябва да го мрази. Комфорта те кара да ти е хубаво, да ти е удобно и да приличаш на запоен калкан. Санирана кукумявка такава. Да стоиш пред телефона или пред компютъра и да се убеждаваш, че тичането е страшно вредно, затова няма да тичаш. Не тичаш, защото си една слаба, пържена кофрета. За това не тичаш. Нещо ще се щупят краката наобратно или няма ти издържат петите и ще експлодират. Щото си слаб. Бил се повишил броя на получилите инфаркт докато тренирате. Това е един прекрасен начин да умреш. По-добре отколкото на дивана, разплут, да не мога да си дигна гащите и цялото ми семейство да се грижи за мене, защото съм един шопар. Цял ден най-голямото усилие е да ми е да се обърна от едната страна на другата, защото съм се опикал. Предпочитам днеска още просто докато тичам да сгъна. Спрете вече, не ме вълнува мнението ви. Колко е лошо и опасно да тичаш. Спорта е здраве, тичането също. Си изпилен радиатор не е. Айде, чао!